Здравейте, хора! Днешното видео ще бъде малко по-различно от обичайното. Днес ще работя над собственото си PC. Този клип е направен със съдействието на Yong Computers. Може да използвате код за отстъпка AndroVlog за целият сайт на Yong Computers. Продуктът, който ще разгледаме днес, е от този комплект от RGB LED вентилатори на RiteMax. Той ми е подарък от партньорите им от Yong Computers и днес ще инсталирам вентилаторите на машината си. Нека видим първо какво има в кутията. Отваряме и веднага виждаме естествено трите вентилатора. Техните перки имат специална повърхност, наподобяваща топка за голф. Според производителя това спомага за по-добро разсейване на топлината. Имаме гумирани контактни повърхности в четирите края, които имат за цел да намалят вибрациите и шума при работа на вентилатора. В това пликче се намира RGB контролера, който има дистанционно и необходимите разклонителни кабели, така че да свържем трите вентилатора. Накрая, цялото нещо се свързва с обикновен Molex към захранването. Ето я и моята машина, хора, сглобявана е през 2013-та. От тогава е преживяла няколко усъвременявания, като новата ми видеокарта, малко допълнителни хард дискове, SSD-то, което сложих. Но кутията, хора, е същата и тя има малко ретро вид. Тя не е идеалната кутия за подобен вид вентилатори, защото нямаме прозрачен преден панел, където те биха стояли най-красиво, но все пак има страничен прозорец с изглед към хардуера. И както виждате, в момента също има светещи вентилатори. Това са сини LED вентилатори на Cooler Master. Бях доста доволен от тях, но с течение на годините започнаха да светят по-слабо и по-слабо и сега едва мъждукът. Вентилаторите в кутията ми са общо 5. Имам един преден 140 мм, който вкарва въздух, както и долният 120 мм също вкарва въздух. Горе и отзад имам общо 3 вентилатора, които изкарват въздух от кутията и така се получава добър поток на въздуха. Именно горните 3 мисля да сменя, защото се виждат най-много и осветяват най-важната част от компютъра. Започвам, разбира се, с разглобяване на старите вентилатори, отвъртам винчетата и откачвам захранващите кабели. Време е за новите вентилатори. Това, което ми направи впечатление е, че те нямаха никъде стрелкички, които да показват къде е посоката на движение на въздуха и също така имат етикети от двете страни. Тъй, че в началото трябваше доста внимателно да разгледам структурата на самата перка, за да установя кое е лицето, кое е гърба и по какъв начин се движи въздуха. В случая започвам да ориентирам вентилаторите по такъв начин, че естествено те да изкарват въздух, т.е. в случая движението на въздуха ще е нагоре, тъй като имам други два вентилатора, които вкарват въздуха. Започвам един по един да завинтвам винтовете. Завинтвам ги на кръст, като първия винт не го затягам до край, за да мога след това да наместя хубаво останалите дупки. Винтовете се завинтват доста лесно. Помня, когато трябваше да монтирам старите си вентилатори, много се узорих тогава, защото винта трябва сам да изкопае резбата в пластмасата. Старите вентилатори бяха доста корави и трудно влизаше винта. Идва момента с подреждането на кабелите. При горните два вентилатора кабелите лесно минават отзад. По-голямо предизвикателство беше задният вентилатор, тъй като неговият кабел не достига. И затова трябваше да се свърже с разклонителя и двата кабела заедно да минат зад другите два вентилатора. Свързвам всички кабели и Molex към захранването на компютъра. Време е за тестов бут. Някак си не съм свикнал да виждам собствения си комп на операционната маса. Както и да е, бута минава нормално. Много ме кефи как изглежда. Виждате, компютъра ми изглежда много по-осветен и много по-готин с тези шарени вентилатори. Може да видите, с помощта на дистанционното управление сменям режимите на светене на вентилаторите. Това е якото на този комплект на RiteMax, че е подходящ и за по-стари машини като моята. Знаете, че ако искате да свържете RGB вентилатор без да имате допълнителен контролер, трябва самото ви дъно да поддържа специален конектор за RGB, което само най-новите дъна го имат. Но с този комплект на RiteMax нямате такива проблеми, просто свързвате към захранването и после с контролерчето си настройвате как да ви светят вентилаторите. Имате настройки за скоростта, с която искате цветовете да се сменят. Може да избирате
да стои конкретен цвят, може да избирате яркостта, на която да светят диодите. Изобщо дава ви достатъчно много възможности. Целият комплект се продава за около 36-7 лева на сайта на Yon Computers, което го прави, освен всичко друго, и много достъпен. Ами това е, хора, видяхте как направих един бърз, лесен и не много скъп визуален апгрейд на конфигурацията си. Сега вече и аз съм модерен и аз имам RGB на машината си. Нека не забравяме да благодарим на Yon Computers, които предоставиха този комплект за днешното видео, хора. Надявам се клипа да ви е харесал и да е бил полезен за вас. Ако е така, знаете, както винаги, палец нагоре. Скоро ще се видим с следващото хардуерно видео. А до тогава не забравяйте да се абонирате, да натиснете камбанката, да ме следвате във Facebook. И ако искате да ме гледате как играя, правя го редовно в моят YouTube и Twitch геймърски канал. Това беше всичко от мен за сега, хора. Ще се видим съвсем скоро отново. Чао! Oh, I'm spiking, I'm ready, open.